дай на децата да има. Ай, за дечинята. Дай на децата да има. Заповядайте. Браво. Супер. Какво трябва да Навсякъде да се значи трябва да ходим навсякъде, така ли? Добре, ще ходим. Как сте? Добре ли сте? На коя купа сте? Йо. Колко звука? Кои са звуковите? И кратко йо. А за краткото нещо да кажете? И краткото се среща рядко. Редовно се среща гладко. Яде намазана филийка, поставя моли в кутийка, но как ли ще напише той оная страшна дума? Бой? Ето, колко думи употребих с и кратко? Кутийка, филийка, бой. 3 думи. Така, хубав ден ви желая. Навсякъде ли трябва да ходим? Не знам. Добре. Ще ходим, няма навсякъде. Айде да кажете му чао на децата. Айде вече, тук са. Ево да математика извади. Те са по-големи и други класи не интересно. Има интерес. На коя цифра сте? На 20. 20. Взели сме числата до 20. Да, и сега събираме и изваждаме. Точно. Не, а може да ви изпеем на Да, песен? може. Строете се тогава за песен. А вие минете там. Това му ли е? Вие там. Готвили ли сте подарък? Дойдете да чиня вам. Дойдете вам, ги купили сега. Значи, между другото, тази гарата за мъжиш. Вече не седете си. Забите си ми ще
Мачуи. Още веднъж Да, ви благодаря. само за момент ние сме приготвили едни подаръци за нашите гости. Заедно децата ги изработваха. Минете да ги раздадете. Имаме и македонец в класа. Баща му е македонец, на Игор. Така че ме представите. И ни камъчета, които отцветявахме заедно с децата. За спомен от България. Мини. Благодарим, много речеме. Хвала. И всяка дете подарим. Браво. На госпожите дай. I ask you to go, sir. Здравствуйте. Задълче, вземе ми към. Тук е по-добре. Те правят изненада, че трябва да Чакайте, Стефан. Стефан. Ходиме заедно. Чакайте. Минавайте навътре. По едно цветен се подаряваш на всеки. Браво. На вас. Цветчиня. Така, надявам се, че не удачно да ни свестни, а за борба удачно не е. Така. На учителите дати ли печатка? Или само на децата? Стефан, пуйте. Получихте ли всички? Много ви благодаря. Много ви благодаря. Вие везете до един. Извинявайте, че ви нарушим. Кажа стола и когато идвате ми тук. Моля се, не дей да снимаш закуски. Държим работно по условното хранене. Браво. Така, обряда за децата на Македония за тежи и за помощ. Къде искате тук отпред специално да се... Тук могат да свободно да се вземат неща, извън заявките. Следим дали храната отговаря на изискване. Тук е администрацията. Доказателство. Те сега не са съдържани.
Това му има в тур кабинет по информатика. Когато е голям класа, се дели на две части. И двама учителя по средата. Интернет имаш ли? Защото Стефка казва, че нямала интернет и тук не е вдигнала на главата си. Добре. Така, това е марка. Защо мълчи? Довидуване. Това е четвърто еме. Да му кажем на колеги. Малко започва да учат от еведение. Това при пък не става така. Казва, че не е интересно. Сега вече ги оставям от тук нататък. Столови има ли за всички деца? Казали всичко. Учителя по физкултура е избягал от един. Се плашат тия по физичка. Виждате ли? Долу кликнете и се вижда добре. Не ме снимай бъдете. Чакайте. Снимаш ли ма? Добре. Добре, ще говорите с хората, само се отместете. Поканете деца на нашите гости да слушат, разкажете кое какво им е приготвил Ще се постефа. Стъпване към. Стъпване към. Направете място на децата. Вие седнете от място, моля. Има спремена. Виж как направиха холограма. Долу трябва да кликнеш тук да гледаш. И като е тъмно се вижда страхотно. Сега е Аз днеска холограма. Това е баба. Тя е направена. Идеята за Тя е направена от орехи, от хляб и тя е така черна, защото от орехите, когато я изпечете, тя става така черна, заради орехите. Не е така, защото много е изпечена. И тя е много скъпа, защото тя има три вида, нали? Отдолу хляб, направен така, после лешник, после пак така. И те са три. И не знам дали ще ми хареса, но все пак е хубава. Искам да опитате вие. Така, в Гърция имат една традиция. Те правят тези циганички, за да могат с тях те не точно закусват. Закусват с тях, но има по някое време сезона между лято и есен. Те ги правят и с тях ги поднасят на по-старите хора, за да те поднасят уважение към тях, че те са били винаги до тях, че винаги са им помагали и така те отблагодаряват се на възрастните хора. Това се прави на точно между двата сезона, между лято и есен. Може би 22 септември, някъде там. Да, между лято и есен. Друг иска ли да представя вече, да напада да Вие последваме, значи, младите ги правят, за на старите да им се заблагодарят, за да ще им помагат. И даваш, на който иска. Вземете си салфетка и си вземете от каквото искате. Някой иска ли? Някой? Искаш тук? Айде, пробайте. Някой иска ли? Тогава си яш.
Това е македонско. Крайна сигна електронски. Електронски Пробен. Ще бе бъде по-добре, не можем пак да се удобие за по-добре нещо. Ето този! Стефан, имаме двайца. Кай е другият? Кай е другият Стефан? Ще ви харесва. Само 3 парчета. Можеш да вземеш кексчета. Чакай, ще дам още малко. Ще дам още малко. Ще не стане. Вземеш кексчета. А това е нещо Библия, което се Добре, ние те ще видим. Я имате най-добрата учителка. Ей, дай снимата! Телевизията ще стане. Да, по телевизията. Да. Айде от майстора за баклава да пробваме. Който те почне? Колки да почне? Директоре. Директорите да почне. Кой иска текста? Якчета! Кой иска текста? Заедно ходим на екскурзия. Те са екскурзианти. Заедно ще ходим. Благодарим ви. Обичаме да ходим. Екскурзианти, те са избраните. По някаква помощ. Ще бъдат с вас. Кои са избрани? Ние сме. Супер! На екскурсия. Получил би позиция на салфетка за пътема. Може ли да снимаме? Да. Здравейте! Дали го там на Русия. Може да кажеш нещо? Айде добре си да ми избориш нещо. Здравейте! Все любов, браво дете. Благодаря. Това е научен. Трябва да си много шоколадки. Хареса ли ти? Много харесвам тя. Особено с сирене. Не те влизаме до нещо. Дай да му направим.
Началото на нашия час с Валеса. Правилно ли съм записала текста? Или забележка ще имам? Не, добре. Значи първата шестица сме получили. Ние сме от 4-ти Б клас на средно училище Димчо Дебелянов. Аз се казвам работно училище, на което има интересни политически